Пак съм тук, първи в касация, като ме видят, получават инфлация. Пак съм тук, влияни да докажа, и на всички как се прави да покажа. Ушите ви големи са, нямат съдържание, не заслужавате никакво внимание. Днес сте тук, а утре ви няма, няма като нас, сила и да е голяма. Екипа се идва, ра-та-та-та, ритъма му влиза. Мое сътворение, между нас няма база за стремление. Тръгват срещу мен хара уволнение. На хора като тях нямам аз доверие. Ушите ви големи са, нямат съдържание, не заслужавате никакво внимание.